Владимир и съм палеонтолог и докторант в Националния природонаучен музей в София. Освен това рисувам динозаври. Голяма част от картинките, които ще видите в презентацията, съм ги рисувал аз. И днес ще ви разкажа за еволюцията, биологията и изчезването на динозаврите. Нашият разказ ще започне малко преди появата на динозаврите. В едно време, което днес наричаме Пермски период, това е самия край на палеозойската ера, преди 252 милиона години. По това време абсолютно всички континенти, които днес познаваме, са били събрани заедно в един голям суперконтинент, наречен Пангея, който се е простирал от полюс до полюс. И ако тогава имаше хора, те можеше пеша да стигнат от северния до южния полюс, стига да бяха в състояние да оцелеят в неблагоприятните условия в централните части на суперконтинента Пангея. Този свят е бил дом на някои много странни животни, които вероятно приличат на динозаври, но всъщност нямат нищо общо с тях. Тези, които виждате в момента на екрана, са хищници, наричат се горгонопсии, и колкото да е странно, те са предшественици и много далечни роднини на съвременните бозайници, в това число и на нас. Те са се хранили с ето тези животни, които можем да видим горе в дясно, които се наричат париазаври и представляват примитивна група влечуги. Характерно за тях е, че са били бронирани, нещо като танкове, подобни на бронираните анкилозаври, които ще видим по-късно, но живели много преди тях. Тези животни са били господари на света през късния пермски период. Но светът им е предстояло да се промени завинаги. Някъде на територията на днешен Сибир, дълбоко в земната кора, в самата земна мантия, към повърхността е започнал да си проправя път огромно количество разтопена скална маса. Тя е пробила на повърхността и е дала началото на изключително продължителни вулкански изригвания, които са продължили стотици хиляди години. Лавата, която е изхвърлена при тези изригвания, е покрила много голяма територия. По площ горе-долу, колкото съвременна Европа. Може ли да си представите съвременна Европа, затрупана с 2 км дебела лава? Толкова мощни и продължителни са били тези изригвания. Това, което е лошо обаче, е, че тези изригвания са отделили в атмосферата огромно количество токсични газове и парникови газове. Тези парникови газове са довели до доста силен парников ефект и съответно повишаване на температурата на повърхността на Земята. Но щом температурата се е повишила, започнали са да се затоплят и океаните. А щом океаните се затоплят, тогава океанските течения спират. Веднъж спрели океанските течения, затоплянето стига и до дълбоките части на океаните, а в тези части се складират огромни количества газ метан, който е много силен парников газ. Когато е в дълбочина, дълбоко под морската повърхност, и водата е студена, той се седи долу на дъното. Но когато водата се затопли, този газ става нестабилен и избива на повърхността и чрез повърхността на океана отива в атмосферата, където причинява още по-силен парников ефект. В края на палеозойската ера, преди 252 милиона години, Земята буквално се е сварила и е започнала да се задушава. Това е довело до измирането на изключително голям брой живи организми, животни, растения, гъби, вероятно и микроорганизми като бактериите. Било изключително трудно да се оцелее в този задушен свят. Изчезват до 96% от морските видове и 70% от сухоземните видове, или общо около 83% от целия живот на Земята. Изчезват горгонопсите, тези предшественици на бозайниците, изчезват и примитивните влечуги. Голяма част от планктона във водата изчезва. Изчезват безгръбначни като брахиоподите и известните трилобити. Светът се е променил завинаги по това време, но всички тези изчезнали организми са дали възможност на много други
групи животни и растения да еволюират. И именно това е светът, в който са се появили динозаврите. Тези животни, които виждате на картинката, също не са динозаври. Наричат се листрозаври и подобно на горгонопсите от преди малко, също са близки до съвременните влечуги. Те са били най-многобройната група животни веднага след измирането, които са обитавали сушата. Но не те са предмет на нашата история днес. Ние ще се занимаем с една част от така наречените господстващи влечуги, или както ги наричаме в науката, архозаври. Архозаврите се делят на две големи групи, крокодилски клон, който води към съвременните крокодили, и много различни групи изчезнали техни роднини, и птичи клон, който води към птерозаврите, някои ги наричат птеродактили или летящи влечуги, и самите динозаври, като сега ще видим и родословието на динозаврите. Името динозавър означава страшен гущер или всяващ ужас влечуго, като динозаврите най-общо могат да бъдат разделени на две големи групи. Птицетазови динозаври и гущеротазови динозаври. Тази дефиниция е базирана върху особеностите на костите, които образуват таза на тези животни. Птицетазовите са няколко различни групи растителноядни динозаври. Тук попадат стегозаврите, които са типични със своите плочки по гърба и шипове на върха на опашката. Анкилозаврите, които са най-тежко бронираните динозаври и някои от тях имат костен бозлоган на върха на опашката. Орнитоподите, тези двукраки растителноядни динозаври или вече по-развитите четирикраки растителноядни динозаври с патешки човки. И рогатите динозаври с костни яки и техните роднини пахицефалозаврите или купологлавите динозаври. Гущеротазовите динозаври пък включват две големи групи. Едната е групата на завроподите или дългошиестите динозаври, а другата е групата на тероподите или хищните динозаври. Тук попадат животни като тиранозаврите, животни като рапторите, в това число велосирапторът и дейномихусът, които са много известни, но също така попадат и съвременните птици. Да, може да звучи странно, но птиците също са динозаври. Малко по-късно ще научим повече за тях. Ето така вероятно са изглеждали протодинозаврите или преките предшественици на динозаврите. Малки, елегантни, слаби същества с много дълги крайници, които вероятно са били изключително бързи, може ли са да се придвижват бързо и ловко. Вероятно някои от тях са имали и покритие от много-много финни протопера, които са наподобявали козина. Сега ще разгледаме набързо групите растителноядни динозаври. Първата такава група е тази на маргиноцефалите. Тя включва пахицефалозаврите или купологлавите динозаври като пахицефалозаврат и ето този хомооцефал, който е живял в Монголия по времето на велосирапторът. По времето на велосирапторът или цератопсите са имали само костни яки, но не са притежавали рогове по лицето. Другата група са орнитоподите. Като примитивните орнитоподи са изглеждали като този Зълмоксес, двукраки растителноядни динозаври. И хадрозаврите или динозаврите с патешка човка, като този голям едмонтозавър или пък като ламбилозавърът. И така, това беше групата на орнитоподите. Придвижваме се към стегозаврите. Те са добре познати на всички. Имат костни плочи по гърба, имат шипове по върха на опашката, а някои видове имат и костни шипове на рамото, които вероятно са били доста ефективна защита от атаки на хищни динозаври. Анкилозаврите са най-бронираните от всички динозаври. Те са
разделени в три групи, нодозаврите, като тази едмонтония, които имат големи шипове на рамото и нямат костен буздоган на опашката, полуакантините, които приличат на нодозаврите, но имат някои разлики в устройството на костния щит, и анкилозаврите, които са малко по-слабо бронирани по тялото, но пък за сметка на това имат голям костен буздоган на върха на опашката, който е бил сериозно оръжие в състояние да нанесе изключително много поражение по атакуващите го хищници. Тук виждаме отново родословието на динозаврите, защото се прехвърляме към гущеротазовите. Първата група са растениоядните завроподи. Това са най-големите сухоземни животни, живели някога на планетата. Някои видове са достигали дължина от 30-35 метра, а теглото им е било между 50 и 80 тона. Те произлизат от ето такива протозавроподи, като меланорозавърът. Тероподите са групата на хищните динозаври. Ето тук виждаме три динозавъра от най-ранните представители на тази група. Демонозавърът, Тава и Мегапнозавърът, който е много близък роднина на известният на много от нас, предполагам, Цилофизис. Тероподите са започнали да се развиват, като са се появили животни като Крилофозавърът, който е обитавал ледения континент Антарктида. Появили са се цератозаври, като този Рогопс, както и мегалозаври, като Бариониксът и Афровенаторът. Следващата група хищни динозаври, която е еволюирала, е тази на алозаврите. Ето тук можем да видим реконструкция на алозавър и малко по-развитите кархородонтозаври, като ето този неовенатор, който е живял преди около 125 милиона години на територията на Англия. Най-развитата група на хищните динозаври е тази на целурозаврите. Тук попадат животни като тиранозаврите и конкретно този шансозавър, който е живял в Китай, в самия край на ерата на динозаврите. Терезинозавърът, който е имал изключително дълги ногти на предните крайници, които вероятно са били страшно оръжие срещу хищници. Представете си, сигурно не е било приятно да ви ударят с такава ногтеста ръка. Ногтите са стигали до около 60-70-80 см, което представете си колко е много. Други целурозаври са овирапторозаврите, като този калдиптерикс, който прилича на много странна кокошка. Рапторите, като този балаур, който е открит в Румъния, съвсем близо до България. И щраусоподобните динозаври, като този пеликанимимус. И естествено, в тази група попадат и съвременните птици. Но какво отличава динозаврите от абсолютно всички останали влечуги? Защото те наистина са доста специална група. Учените са установили около 7 или 8 анатомични белега, които са уникални за динозаврите. Някои от тях са твърде сложни, за да ги обясним в момента. Но най-характерното от скелетната им анатомия е устройството на таза и на бедрената кост. Това е голямата кост на крака между хълбука и коляното. Тазът на динозаврите е устроен по такъв начин, че трите кости, които го изграждат, образуват една празнина, в която попада главата на бедрената кост. И това позволява на животното да държи крака си изправен под тялото. Всички сте виждали гущери, дори крокодили, как краката им са разположени отстрани на тялото. Те не ходят като нас с изправени крака. И това не им позволява да се придвижват бързо за продължително време. Докато динозаврите, благодарение на това анатомично устройство, са можели да държат краката си изправени от тялото, което им позволявало да бъдат много бързи и активни животни. Друго нещо, което им е позволило да бъдат такива, е устройството на глезената става, която е функционирала на принципа на панта на врата. Т.е. може да се придвижва само в една посока, да отваря или да затваря крака.
тези особености наистина са позволили на динозаврите да бъдат едни много бързи влючуги, много по-бързи от останалите. Друга особеност, която ги отличава от повечето животни, е дихателната им система. Те са имали дихателна система от птичи тип. Нашите бели дробове на бозайниците функционират на принципа на вдишваме, те се разширяват, издишваме, те се свиват. Като при това вдишване и издишване ние извличаме кислород от поетия въздух и по този начин задвижваме организма си. Птиците обаче имат по-малки дробове, които не се разширяват особено и седат прикачени към горната част на тялото на животното. Тези дробове обаче са свързани с една голяма система от въздушни мехури, както можем да видим на тази илюстрация. В случая с този тип дихателна система, когато въздухът бъде вдишан, той се придвижва през трахеята, отива в белия дроб, където се извлича кислород от него и продължава към тази система от въздушни мехури. И когато мускулите на тялото свият тези мехури, въздухът отново бива вкаран в белия дроб, където повторно се извлича кислород от него и след това е изхвърлен през трахеята навън. Така при едно вдишване птиците усвояват двойно повече кислород, най-общо казано, отколкото бозайниците. И това им позволява да поддържат много по-високи нива на физическа активност, отколкото бозайниците. И докато един алпинист на Еверест му се налага да ползва бутилка с кислород да оцелее, птиците на тази височина без никакъв проблем летят и мигрират из земното кълбо. Динозаврите са имали същия тип система и това им е позволявало да бъдат много активни животни. Как обаче знаем, че те са имали такава система? Ами, този тип дихателна система остава следи в костите. От скелетите на птиците знаем, че когато тези въздушни мехури се допрат до кости, в някой случай те навлизат в костите и ги правят кухи, като при това остават следи, дупчици по костите. Ние откриваме същите тези дупчици при нептичите динозаври, които са предшественици на птиците и заради това можем да твърдим със сигурност, че тези динозаври са дишали по същия начин, по който дишат и птиците. Трета особеност на динозаврите е това, че те са можели да растат изключително бързо, което не е типично за студенокръвните животни. А как знаем това? Ние знаем това благодарение на ето такива прерези на коста, които ни показват каква е структурата на техните костни тъкани. Това в случая е пререз на най-азавър, който вероятно е най-старият известен динозавър. Този костен пререз ни показва голям брой празнини, които съответстват на кръвоносни съдове. А големия брой кръвоносни съдове означава, че тази кост е растяла бързо. Т.е. животното е пораствало много бързо, а за да расте бързо, обикновено трябва да има бърз обмен на веществата и т.е. да бъде топокръвно като нас, другите бозайници и птиците. Друг белег, който ни показва, че тези животни, всички динозаври вероятно са били топокръвни поне до някаква степен, са ето тези кръгли образования в костите, които се образуват в големи количества в костните тъкани на топокръвните животни. А ето тази снимка, която виждате тук, е на костна тъкан, изградена изцяло от такива кръгли структури. Може би ще ви е любопитно да научите, че тези две кости, в тези две снимки на динозавърски костни тъкани в дясно, са снимки на костите на динозаври, открити в България. И отново се връщаме към картата на Пангея, защото ето точно тук, където е отбелязано с стрелката, са се появили първите динозаври. Това е територията на съвременна Аржентина и Бразилия. Там се появяват първите динозаври, там се развиват, но по някаква причина не успяват да завладеят планетата, не успяват да се разселят по другите континенти и много малка част от тях преминават през екваторът. Каква е причината това да се случи? На нас не ни е много ясно, но предполагаме, че просто условията на средата
в екваториалните части на планетата са били толкова неприятни, че динозаврите трудно са оцелявали там и съответно не са можели да мигрират в другите части на Пангея. Колкото и да е странно, въпреки че динозаврите се появяват преди 230 милиона години, в продължение на едни 30 милиона години те не са доминиращи форми на живот, те не са кралете на планетата, а живеят в сянката на други архозаври, тези, които са от крокодилския клон на групата, като хищните раоизухи, като този показан тук, който е бил с дължина 5-6 метра и се е хранил с динозаври, и растителноядни животни, като ето този етозавър, или ето този, който пада тук, които наподобяват малко анкилозаврите, но не са близко родствени с тях. Те са се хранили с растения и виждате как са имали затъпена муцуна, може би за да ровят земята за корени. Та именно тези животни са били най-разпространени по това време, а динозаврите са били по-скоро вторичен компонент на тогавашните екосистеми. Но въпреки това те са чакали своя шанс да се развият и да завземат трона, да станат пълновластни господари на планетата. Това се е случило преди 200 милиона години, когато е започнало разпадането на суперконтинента Пангея. Тук на илюстрацията, кратката анимация, може да видите как е станало това разпадане. То е свързано с разцепването на суперконтинента и започването на формирането на Атлантическия океан. Само че тези първи фази от образуване на Атлантическия океан са били съпроводени отново с много силен вулканизъм, който както преди отново изхвърля огромно количество парникови газове в атмосферата и води до климатични промени, които унищожават голяма част от живота по това време. Тези доминиращи групи архозаври, роднини на крокодилите, като по този начин освобождават пътя на динозаврите да се възкачат на трона. И веднъж премахната конкуренцията, вече нищо не може да спре динозаврите. Те се разселват из цялата планета. Крилофозаврите стигат и до Антарктида. Други видове населват пустини и въобще останалата част от света. И до края на мезозойската ера динозаврите са доминиращата група сухоземни гръбначни животни. Някои от тях са станали огромни, наистина огромни, по-големи от всяко друго сухоземно животно. И дълго време е било загадка как така се е случило те да са толкова големи, а никоя друга група животни да не може да повтори техния успех. Оказва се, че причините са сложни. Те са показани тук в тази таблица, която наистина е доста объркана, но ще се опитам да ви преведа набързо през нея, така че няма защо да се плашите. Да видим каква е рецептата да си направим гигантски динозавър. На първо място, динозаврите, за разлика от бозайниците, не дъвчат храната. Това им позволява да имат малки глави, нямат нужда от много голяма мускулатура на главата, която да тежи. И имайки малки глави, те могат да поглъщат голямо количество храна без да губят време в дъвчене. Това, че не дъвчат и имат малки глави, им позволява да еволюират много дълги вратове. А имайки дълъг врат, животното може да седи на едно място и само като си движи врата и главата, да се храни с голямо количество от растителността, която се намира около него, без почти да хаби никаква енергия, което е много полезно. Така може да ядеш много и да станеш голям без въобще да се напрягаш. Допълнително, динозаврите нямат този орган, наречен воденичка, който го има при повечето птици, където грубата храна се стрива и се усвоява от организма. За да могат да усвояват храната, която поглъщат, те трябва да имат много дълги черва. А за да имаш дълги черва, трябва да имаш голямо тяло. И именно тази нужда е довела до еволюцията на едро тяло.
А това е било подпомогнато от, както вече споменахме, присъствието на дихателна система от птичи тип, която води до там, че част от костите на скелета стават кухи и съответно много леки. И въпреки, че животното е огромно, скелетът му е лек. Тук идва другата загадка за палеонтолозите. Как такива огромни животни, като 50 тонни завроподи, в някои случаи са успявали да си съжителстват на едно място по 5, по 6 вида, както е било в Северна Америка преди 150 милиона години в края на юрския период. Ето тук виждаме брахиозавър, барозавър, апатозавър, камаразавър. Всички са живели на едно и също място по едно и също време. В допълнение към тях имало и по-малки растениоядни животни, като стегозавъра и камптозавъра. Как така всички са живели на едно място и са успявали да се хранят с растения, без да си пречат едни на други? Отговорът се крие в хранителните предпочитания на различните динозаври и на възможността им да се адаптират към различни условия на средата. Някои видове, ето тук долу на тази илюстрация, виждаме, че са предпочитали по-суха среда, други са предпочитали по-влажна среда, а тези, които са предпочитали условия на средата някъде между двете крайности, са показвали предпочитания към различен тип растения. Брахиозаврите, например, са се хранили от високи дървета, а патозаврите и диплодоците от ниска растителност или средно-високи дървета, стегозаврите само от ниска растителност. И по този начин всички динозаври много ефективно са се възползвали от условията на средата, без да си пречат и без да докарват други видове до измиране. Този процес се нарича специализация, т.е. съответното животно се адаптира към конкретен източник на храна. Същия пример откриваме и в късната креда преди около 70 милиона години на територията на днешна Канада. Ето така е изглеждала тогава Канада. Различни видове растениоядни динозаври са съществували заедно. Имаме цератопсите или рогатите динозаври, които със своите дълги черепи и остър клюн са били много добре адаптирани за храна т.е. да се хранят от твърда растителност, като храсти и ниски дървета. Имаме анкилозаври, които имат къс, но много широк череп и са адаптирани за храна с мека растителност, като папрати по земята. Имаме и хадрозаври, които могат да се придвижват както на 4 крака и да се хранят с растителност от земята, така и да се изправят на 2 крака и да се хранят високо от короните на дърветата. Тук отново имаме пример за специализация и за това как различни много големи животни живеят на едно място, без да си пречат и всяко от тях да успява да си намери храна. Сега ще обърнем внимание на хищните динозаври. При тях се наблюдават две особености. В процеса на еволюцията и появата на всяка една нова група хищни динозаври се наблюдава постепенно смаляване на размерите. Динозаврите стават все по-малки, все по-малки и по-малки и накрая се стига до птиците. Причината за това естествено е еволюцията на полета. Друга особеност е тази, че по-ранните хищни динозаври са имали всякакви шантави гребени по главите. Например, ето виждате крилофозаврът, имал такъв витриловиден гребен на главата, алозаврът е имал малки рокчета пред очите. Дилофозаврът, който вероятно всички сме гледали в Jurassic Park, има два гребена по дължина на главата. Цератозаврът има един рок на носа и два по-малки над очите. В един момент всички тези структури са взели да изчезват. Вероятно това се дължи на факта, че в един момент динозаврите са еволюирали пера. Най-първите пера са били прости и са наподобявали козината на бозайниците. Точно както косъмчетата, които имаме по ръцете. Тези пера естествено не са ставали залетени, те са били с твърде проста структура, но са били много подходящи, за да позволяват на животното да запази своята температура. Нали? Помните, че споменахме, че вероятно динозаврите са били топлокръвни. И когато времето е било лошо, когато е валяло дъжд, перата са били много полезни
за да може животното да оцелее. Както, например, виждаме тук на тази картинка, този много примитивен тиранозавър, който е станал вир вода заради проливния дъжд. Когато пераци са започнали да се осложняват, животните са взели да ги използват и за по-различни цели, като първата от тях вероятно е била да се перчат пред останалите и да си търсят гаджета. Или пък да използват перата, за да кажат на някой ядосан съм, не се приближавай. Или пък на друг да сигнализират, аз съм от същия вид, можеш да дойдеш наблизо. Вероятно, преди да почнат да бъдат използвани за летене, перата са изпълнявали такава функция, чисто за да комуникират животните едно с друго. Освен това, перата са влезнали в полза при мътенето на яйца. Тук виждаме скелет на едно животно, наречено овираптор, което мъти яйцата си. Забавното е, че името овираптор означава крадец на яйца и когато това животно е било открито, палеонтолозите са мислили, че атакува гнездата, за да се храни с яйца. По-късно става ясно, че всъщност овирапторът не е искал да краде яйца, а просто е бил добър родител, който е наглеждал своите собствени яйца. И тук можем да видим как предния крайник е заел поза, която е типична за мътищите птици, които със своите пера на крилата помагат на яйцата да стоят топли. Някои от пернатите динозаври са развили примитивни крила и къде, когато са гонили плячка като гущери по дърветата, къде, когато са се опитвали да избягат от хищник, те са се качвали на високо и понякога са падали. Но са падали с тил. Тези примитивни крила, които имат, са им служили като парашути и са забавили падането. С течение на времето някои видове са започнали да махат с предни крайници, опитвайки се още повече да забавят падането и така лека по лека се е стигнало до появата на летенето и някои групи динозаври са се превърнали в птици. На границата между двата периода Юра и Креда се осъществила голяма промяна в растителния свят. През юрата и преди това доминиращи са били и иглолистните растения и дървета, като съвременните борове, ели, смърчове и кипариси, докато през кредата доминиращи стават цъфтящите растения и широколистните дървета. Палеонтолозите дълго време са смятали, че този преход от една растителност към друга е довел до измиране на някои растителноядни динозаври. Ето тук виждаме видове, които са живели през юрата, а тук виждаме видове, които са живели през кредата. Но с натрупване на нови открития последните години, става ясно, че измиране не е имало. Не изчезват цели групи растителноядни динозаври, просто някои видове изчезват, на тяхно място се появяват нови видове, но от същите групи. И така по-примитивните орнитоподи се превръщат в хадрозаврите, стегозаврите биват заменени от анкилозаври, а някои завроподи като брахилозаврат отстъпват път на други завроподи като титанозаврите. И до края на кредния период динозаврите процъфтяват и заемат всяка една възможна среда на обитание, която планетата е предлагала по това време на сушата. И сега ще разгледаме част от това разнообразие. Това тук са велосираптори, които бягат от примитивен рогат динозавър, наречен протоцератопс, на територията на днешна Монголия преди 80 милиона години. И така, стигнахме до тези дългошиести динозаври от групата на титанозаврите. Те са обитавали територията на съвременна Аржентина, наричат се салтазаври и на рисунката е показана гнездова колония, където тези динозаври са снасяли заедно яйцата си. В Европа по това време също са живеели титанозаври. Това е
един вид, който се нарича ампелозавър. Обитавал е Франция преди около 70 милиона години. Тук пък виждаме животни, които са живели преди около 66 милиона години на територията на Румъния, не много далеч от България. Тези хищници са раптори от вида Bauer Bondoc, а това е примитивен орнитопод, който в случая е станал плячка на хищниците. Тези животни тук, които приличат на странни щъркели, са гигантски птерозаври от вида Hatzegopteryx. Те не са динозаври, но са много близки роднини на динозаврите и вероятно са се хранили с малки бебета динозавърчета, като това бебе завропод. В Северна Америка, в края на кредата преди около 66 милиона години, тук в случая на картинката са динозаври, които са живели преди 75 милиона години, имаме тиранозаври като този горгозавър и рогати динозаври като този хазмозавър. Преди 66 милиона години в Северна Америка на територията на Съединените американски щати са живели тиранозавър Рекс, като ето този тук, който не е възрастно животно, а е тинейджър, малък тиранозавър. Бронирани динозаври като този денвързавър, малки раптори като този ахерораптор, купологлави динозаври като пахицефалозавърът и двукраки растителноядни динозаври като тесцилозавърът. Но цялото това разнообразие от динозаври е било обречено да изчезне. А как се е случило това? Учените смятат, че причината за измирането на динозаврите е дошла от космосът. Преди около 150 милиона години някъде в астероидния пояс, който се намира между планетите Марс и Юпитер, две големи скални тела са се сблъскали, като в резултат на това са били изпратени шрапнели към вътрешната част на Слънчевата система, където попада и Земята. И пътувайки милиони години, една 10 км скала, един голям астероид, преди 66 милиона години се удря в планетата Земя, на територията на съвременния Мексикански залив и полуостров Юкатан. Това е днешно Мексико, като причинява експлозия, която се равнява на взривяването на абсолютно всички ядрени бомби, които имаме в момента като цивилизация, че дори и повече. Било е невъобразима катастрофа. Ето на тази анимация може да видите какво е представлявал сблъсъкът и как се е формирал кратерът. Ударът е бил толкова силен, че астероидът е пробил земната кора и е стигнал до мантията, като буквално е обърнал всичко наобратно и е изхвърлил мантиен материал, скали и разтопена скална маса в земната атмосфера. Кратерът, който се е образувал, е бил с размери 180 км. За да си го представите, това горе-долу е разстоянието от София до Пловдив. Толкова е голяма дупката, която е останала след като астероидът е ударил Земята. По-голямата част от кратерът се намира под водите на Мексиканския залив и днес е затрупана от по-млади утайки, като е открита благодарение на радарни методи, когато учените са отишли в Мексиканския залив да търсят залежи на нефт и газ. Астероидният удар е бил катастрофален. Вероятно много от вас са чули в началото на годината за пожарите, които бяха засегнали Австралия и бяха много големи. В деня на удара, когато е паднал астероидът, по-голямата част от планетата е била обхваната от такива пожари. Целият свят е горял. Ние знаем за това благодарение на останки от въглени, които са точно от същото време, когато е паднал астероида. Откриваме ги в Северна Америка, откриваме ги и на други континенти. Конкретно Северна Америка цялата е била изпепелена. Ударът е предизвикал и много силни земетресения, над 10 по скалата на Рихтер, т.е. динозаврите буквално са били изхвърлени във въздуха от
сеизмичните вълни, които са разтърсвали земната повърхност. Освен това, понеже астероидът е паднал и в вода, е образувал гигантски вълни цунами, много по-големи от това, което можем да си представим, и те са унищожили бреговете на абсолютно всички континенти, които са били разположени около древния Атлантически океан. Островите, които са изграждали Европа, Африка, Южна Америка, всички са били унищожени от такива вълни с височина няколко стотин метра, нещо наистина невъобразимо. За съжаление, астероидът е ударил на място, където скалите, които са били изпарени в атмосферата вследствие на удара, са довели до формирането на изключително силни киселинни дъждове, които на сушата са унищожили голяма част от растенията, а са превърнали горния слой, повърхностния слой на Световния океан в разредена киселина, като по този начин са убили голяма част от планктона, много други безгръбначни животни, които имат черупки, те просто са се разтворили. И когато тези организми са загинали, са довели до измирането на други животни, които се хранят с тях. Ударът е изхвърлил, както споменах вече, токсични вещества в атмосферата, също и голямо количество прах, като този прах е блокирал слънчевата светлина за много години напред и е довел до така наречената импактна зима. Станало е много студено, нещо като миниатюрна ледникова епоха. Растенията са взели да загиват заради липсата на светлина и невъзможност да извършват фотосинтеза. Щом се започнали да измират растенията, са започнали да измират и животните, които са се хранили с тях. Когато тази импактна зима е свършила заради изхвърлените парникови газове в атмосферата, понеже по това време имало и много вулканични изригвания, които са продължавали и от самия астероиден удар също е имало изхвърлени такива газове, пък е настъпил много силен парников ефект. И тази смяна от топло, когато са били пожарите, след това импактна зима студено и после пак глобално затопляне заради парниковите газове, цялата тази промяна в климата е довела до измирането на динозаврите, на нептичите динозаври, но не само на тях, ами и на много други животни, като морските влючуги, мозазаври, плезиозаврите, летящите влючуги, птерозаври, на всички амонити, на някои видове миди, голяма част от планктона, както и много растителни видове. Общо изчезват около 75% от живота на Земята по онова време. Може да си представите, нали, колко голяма цифра е това. Но въпреки това има и оцелели. Животът винаги намира начин да оцелее. Сред тях от животните са костенурките, гущерите и змиите, крокодилите, които са братовчеди на динозаврите. Ето тези животни, които приличат на гущери и по времето на динозаврите са били много широко разпространени, но не са гущери, те се наричат свенодонти, а това тук е талтара и е единственият оцелял представител на тази група в днешно време. Оцеляват също и бозайниците, за да се стигне евентуално и до нас хората, но освен всички тях оцелява и още една група животни, вероятно ще се досетите кои са те. Това са птиците. Птиците са единствената група динозаври, която успява да се спаси от масовото измиране, като причината за това те да оцелеят е, че вероятно не са били толкова специализирани, колкото своите братовчеди нептичите динозаври. Нали си спомняте преди малко, когато споменах, че динозаврите са били специализирани към конкретен хранителен източник и по този начин не са си пречили. Но тази специализация не им позволява, когато околната среда се промени рязко, когато се е случило припадането на астероида, те не са могли да се адаптират. А птиците са били по-непретенциозни, можели са да се хранят с по-разнообразни хранителни източници и вероятно за това са оцелели. С около 10 000 съвременни вида, птиците са най-разнообразната и многобройна група гръбначни животни на сушата.
Те са с нас, виждаме ги навсякъде около нас. Може би някои от вас, ако погледнат през прозореца си, в момента също ще видят птица. Те са оцелелите динозаври, които са с нас, за да ни напомнят за времето, когато динозаврите са властвали над Земята. Благодаря ви изключително много за вниманието.